И да, здравейте, мили мои! И днес клип сте разбрали по-долу заглавието. Това е малко сплитане на коса и усилността. Да, и сниме. Тя сега си играе с това. Къде иде рядно? Така. Тара! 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 Сега ще притапка. Не, сега аз ще притапка. Още една. Так. Ще ви покажа моя брат. Како, Вани? Куда? Ето го и него. На него му е доста приятно тук. Аз съм Капе, тя чекам. Ето го. Той по принцип е много послушен, но сега иска да ви види. Ами как ще го видиш, ето. Добре, ето сега ще го махнем, защото той се изнерви. По принцип не е така. И така сега. Ще пуснем тази пича, плетеш на мен. Не. Аз плетам на себе си, после на теб, както преди. Абе, това ни е втория клип, така че. Първе нещо. Не се получи. Мими, кажи ми, добре ли? Дай ми лък. Да, ще му. Не, дай ми лък. Благодаря. Мисля, че съм се ничува. Да, това говори ванушата. И сега... Не изключвам това, дето аз ще писа клипка. Какво ще да казвам? Абе пак ще видим. Мене да шпяш. Мене да шпяш. Ето го и него. Седни пред нас. Като се вижда. Ето така. Да, малко се поиграем с него. И го ми чука бежи. Няма да бягаш. Не, няма да бягаш. Няма да бягаш. Добре, ми избяга. Ето му. Ще помоля. Нимто е тук така. Следете. Следете. Беше много готино, сега той пак ще дойде. Ето го. Не успя да изява, но тя по-млада. Да ти име. Да, име сега е мой. Сега Ня. Ще прави кала. Мария. Ама не ме закривай си, де. Аз съм все пак най-различна личност. И така, сега. Много благодаря. Абе, не така. Бъдя. Кой ще изтърва? Кой ще изтърва? Чакайте сега малко. Чакайте.
Това бяга. Така, малко се по-дивизионки. Така, сега. Ние сме малки, ходим по червения килим. Той нагледа, те са гледа, ама... Първо съм аз. Аз съм да. Аз няма да разбера. Айде, сега ти. Не. Давай. Сега така. Да. Сега, лунната походка. Сега пак съм аз. Маймунджалък. Ето го има уста, който няма вече да ми изяда. Да свита дека. Не е електронната стига. Човек. Е много важно. Бъди. И сега си минавам по този червения първо. Айде, що ми е за първо? Сега малко да помъчкотим, както ви казах. Давай да мини по червения. Да, айде, Вани. Да. Не го поставяте. Но не нямам много гети. Опа. Господи! Добре, сега да го видим. Какво прави? Вено! Очакай, че не сте виждали. И така сега. Ще нагледката. Как си играем, па ви не. Сега дай. Ето го, ето! Ниме, служи го на масата бързо. Бързо! Дай го! Добре, той избяга, но пак. Ще се върне! Този клип ще стане супер бе. Пасете се! Ето го. Ето го и как той бяга. Гледате. Първата лунна походка. Ето го нашия. Ето го и може би. Сега пак ще ходим. Айде пак ще ходим. Добре, с него да прави каквото ще. Той нас не обича. Гледате. Сега, гледате. Ох, че лепен като ми падна. Така, Оскарите дърпни. Ме дърпни се бе. Сега, Оскарите. Така, Оскарите. Дръпни се. Оскарите. Чао. И да, край от мен. Чао, абонирайте се за канала ми, ако харесне. И така, сега. Накрая, абонирайте за моя канал, харесайте, токи, къдерете, палецен долу, коментирайте. Това е вашето право. Обичам ви!